Здравейте на всички отново. Изчаках малкия да дойде от детска градина, за да ви покажа нагледно как да нанасяте масажния рулон на стъпалцата на крачетата на детенцето. Първо разтръскваме добре. Така, преди това искам да ви покажа на опътването. Ще видите картинка с рефлексните точки на стъпалата на крака на всеки човек. Вие знаете, спрямо китайската медицина, всяка една точка от крака отговаря на определен орган или система в човешкото тяло. Именно там, където отговарят точките за синуси, за носа, за ушите, за гърлото, за белите дробове, е най-добре да масажираме там, защото именно там предимно има проблеми при дечицата. Може ли сега да го покажа? Покажи, маменце сега. Глава. Точно така. Главата се намира на палците. Да. Точно така. Ето тук са очите, тук са ушите. И много важно е, не знам дали виждате, ето тук в основата на пръстите се намират синусите на човек. А пък ето тук в тази част се намират белите дробове. Така че е много хубаво и много важно там да наблегнете при масажирането на всички пръсти, основата на пръстите и ето тази горната част. И сега да видим как става. Взимате едното краченце. Хубаво е вечерно време, преди лягане, като се изкъпете и като си легнете в леглото, да нанесете на крачетата. И ето така. Хоп. Намазваме добре. По-обилно, ако е възможно. И ето така втриваме палеца, другите пръсти в основата. Тук, надолу. Така, взимаме другото краченце. И по същия начин нанасяме. Приятно ли е, Жори? Като си държа така ръцете, да. Малко гаделичка, нали? Да.